И сега никой не знае. Какво? Ето, откъде знае кой викаш. Ох, не мога. Еко? Айде, тук. Група с някакви други хора. Някакви други хора. Чувам го. Нещо се обясни. Какво става тука? Какво става тука? Хайде! Виж колко? Защо се изчерви така това момче? Няма Ани, айде! Хани ми, как Хани? Айде! Видели го как гледаше, бе се? Това беше. Айде! Отвлечен.